Здравейте от мен, Златина Иванова и Код Fashion TV. Красота с пулса на времето. Чудите се какво е това? Това е концепцията на най-новият иновативен клуб за красота. Тук в центъра на София. Amber Beauty Club. Гледайте! Скъпи гости! Аз съм Златина Иванова и за мен е изключително удоволствие да ви приветствам в единствения супермоделен и стилен клуб за красота в сърцето на София. Както сами виждате, всичко тук е обзаведено с изтънчен вкус и изключителен лукс от неговия собственик, госпожа Грета Желева. Аплодисменти! Преди да продължа да ви разкривам тайните на това прекрасно място, искам да поканя и самата нея, за да ви кажа няколко думи. Здравейте на всички! Много ми благодаря, че ни уважихте. За мен Майя беше огромна чест и удоволствие да направим това място, да е с една приятелска среда, да се чувстваме всички добре, да сме красиви, но без компромис. Благодаря ви, пожелавам ви само хубави неща, само здраве, да се виждаме често. И сега искам да използвам и повода да благодаря на моите прекрасни дерматолози. Защото те бяха тези, които ми повярвах. Наистина благодаря. Браво! Пожелавам ви на себе хубава вечер. Грета Желева е собственик на Amber Beauty Club. Здравейте, много ми е приятно и поздравления за това невероятно място. До сега в София не сме срещали място, което да събира толкова много и различни процедури и лекари. Как възникна тази идея? Тази идея възникна преди доста време. Трябваше ми доста години, 4 години, за да си оформя в главата и да я реализирам. Кога се случи това? От септември месец ние работим по този проект. Отнеми много време. Идеята е без компромис. Защо е без компромис? Защото в днешно време ние се поддържаме с компромиси. Да отидем там, но не ни харесва. Да нямаме къде да паркираме и това не ни харесва. Тук сме събрали всичко. Цялостна концепция, за да може човек да се наслади, да си отдели време за себе си и да бъде щастлив. Защото тук си създадахме едно семейство, екипа е невероятен, много ми помагат. За мен това не е работа, за мен това е удоволствие и наистина всеки ден аз няма да работя докато съм тук. А как се събира толкова голям екип от специалисти? Много трудно. Но пак казвам, без никакви компромиси. Просто си намерих моите хора, точните, които са с мен, които ми помагат. Когато им показах просто едни картинки на визуализация, те казаха, да, вярваме ти ще успееш, ще го направиш. Имаше и много, които не ми повярваха, но тези, които им повярваха, им благодаря от все сърце. Няма как да пропусна и интериора, който е наистина невероятен. Виждаме 4 етажа с освен иновативната апаратура и с страхотен дизайн. Ваша ли идеята? Не, идеята не е моя, идеята е на Димитър Раев, моят дизайнер, не е мой, но той направи тази сграда толкова перфектна, с неговите идеи, с нашето усещане, мисля, че нещата се получиха добре. А какво да очакваме тази вечер на откриването? Тази вечер очаквайте много усмихнати, много положителни хора, едно добро чувство, нищо чак толкова социално. Ние правим един клуб, в който се чувстваме от дома си и се надявам тази атмосфера да можем да я създадем. Благодаря ви, пожелаваме ви много успех. И аз благодаря. Хубава вечер. Доктор Гергана Манолова
е главният доктор в Amber Beauty Club. Здравейте, днес е важен ден за вас. Откривате този прекрасен бюти клуб. Ще ми разкажете ли малко повече за него? Мисля, че това е оазис, не само в София, но и за България. Място, където се събират на едно място както най-иновативните процедури за световен мащаб, в същото време лукс, изтънченост, финес и най-вече изключително сърцатост. Затова и това място е толкова уникално, защото има много чувства и емоции вкарани в него. Вие сте голям екип тук, но сте и голям екип дерматолози. Какви процедури ще предлагате? Ние ще предлагаме абсолютно целият набор естетични процедури, както популярни досега в нашата страна, така и иновативни неща, които за първи път ще се предлагат в България. Изключително сме амбицирани, мотивирани, хора с изключително дълготраен трудов стаж и искаме да създадем място, където всеки един ще се чувства специален и още по-красив ще излезе от Amber Club. Живеем в доста замърсена среда, тук особено и в столицата. Какво бихте посъветвали зрителите, които ни гледат, за да поддържат кожата си по-свежа, по-здрава? Най-важното е хигиената и хигиената както на нашата кожа, така и хигиената на нашата душа, така че бъдете повече добронамерени, усмихнати и елате да споделите вашите топли чувства с нас в Amber Club. Благодаря много. Аз съм Георги Петков, вие гледате Code Fashion. Едно от най-известните имена в коафьорския бизнес в България, Георги Петков, е тук до мен. Здравей, много ми е приятно. Здравей на мен. Ще ми разкажеш ли повече за вашия съвместен проект с Amber Beauty Club? Това е една много интересна колаборация, която ние ще можем да предложим на клиентите за външен вид от кожата на лицето до цялото тяло, до косата, за да могат, когато влязат сутринта те в нашето студио, да излязат красиви и прекрасни в края на деня. Тоест услуга от начало до край. Съответно, студиото предлага различни бюти процедури, спа процедури, разбира се, коса и маникюр, което са най-важните неща за една дама да изглежда добре. А самият ти тук влизаш в ролята на супервайзър, който ще съветва дамите какво е най-добре за тях, така ли? Да, аз ще давам съвети на дамите, разбира се, ще работя с тях и ще правя възможно най-доброто, за да изглежда още по-добре в определени дни и часове. Както така съм обучил и подготвил екип, който също е идеално подготвен, за да дава най-доброто от себе си на всичките клиенти на Amber Club. Добре, самият, че имаш толкова дългогодишна кариера, над 10 години, ако не се лъжа. Ще ми кажеш ли някакъв съвет как да поддържаме косата си здрава, бляскава? Тези съвети най-добре може да даде вашия личен коафьор, защото той най-добре познава косата ви. По принцип, трябва да ползвате правилните продукти, които той вече е тествал на косата ви и знае какви са подходящи за типа коса, за типа отцветяване и за типа подстрижка. Добре, ние все пак сме модна телевизия, така че се интересуваме и от модните тенденции, а косата неизменна част от цялостния вид. В момента какво е най-актуално? Най-актуалното в момента са каретата, златисто-русите цветове, бежево-русите цветове, съответно и дългите леко 90-тарски коси. Супер, значи аз съм в тенденциите. Благодаря и още веднъж успех на този прекрасен бюти клуб. Благодаря и аз. Още един от специалистите дерматолози на Amber Beauty Club, Самер Шокър. Здравейте! Здравейте! Ще ни запознаете ли малко повече със себе си? Да, аз съм доктор Самер Шокър. В момента специализирам дерматология в болницата Куда. Също така имам голям интерес към естетиката и затова мисля, че съм се насочил в една от най-добрите клиники в София, която е Amber Beauty Club. Клиентите на какво могат да се доверят в вашите ръце? На изключителния добър професионализъм на всички в
клиниката от доктори и екипа. Също така с високотехнологичните машини, които имаме в нашата клиника и години стаж на всички лекари, които са в клиниката също. А какво включват тези апаратури, тъй като знаем, че това е клиника с може би най-иновативната апаратура тук в България? Да. Машините са доста разнообразни. Имаме много процедури, които стремим да увеличим хармонията на тялото, като имаме машини за лице, които могат да лифтират, имаме също така за контура на тялото и разбира се имаме инжекционни процедури, които подхранват кожата и също така може да скулптурираме лицето. Благодаря ви много. Доктор Янита Михайлова, още един от дерматолозите в Amber Beauty Club. Здравейте, ще разкажете ли малко повече сега за процедурите за господата, тъй като знаем, че обръщате внимание както на дамите, така и на тях? Здравейте! Господата са неизменна част от нашата клиентела и винаги са добре дошли. За наше щастие през последните години наистина много нарасна броят на господата, които обръщат внимание на външния си вид и на здравето на своята кожа. При нас те са винаги добре дошли в обстановка на лукс и дискретност. Много е важно, когато се работи с мъже, да бъдат много фини и дискретни промените, които се правят по техните лица, за да запазим мъжкото и стилно излъчване в визията. В Amber Club имаме много богата гама от процедури, които са насочени към мъжката кожа, като се започне от лазерните процедури, които са свързани с премахване на разширените пори, капилярите, пигментациите, подчертаване на мъжкото излъчване, на маскулинизацията на лицето във връзка с контурите, скулите, финни корекции на нос. Много често господата страдат от проблеми в околочната област, с хлътване на слъзния канал. Това е също една процедура, която е много предпочитана. И разбира се, цялата гама от процедури, които са свързани с лазерна епилация, обезкосмяване и разкрасяване за тях. Наистина много богата гама, а тъй като аз все пак съм дама, се интересувам много и от процедурите, които предлагате и за нас от нежния пол. Те са, разбира се, до някаква степен се застъпват, като интересното при дамите е, че те обръщат много внимание, разбира се, и на физиката. В Amber имаме много богата гама процедури за лице, както и за тяло. Така че може да се обърне внимание във всяка една част на лицето за всеки един проблем, който стои, след първоначална диагностика и консултация с някои от нашите колеги. Може да се направи програма, която да е най-добрата за човек и строго индивидуално. Много ви благодаря и успех в новата клиника. Благодаря. Десислава Димова е околопластичен хирург. Здравейте, вашата професия е изключително сериозна. Ще ми разкажете ли малко повече за нея? Разбира се, както всяко нещо в естетиката, и очите имат нужда от своето подмладяване и е доста специфична област, доста трудна област и област, която доста бързо устарява, дори и при много млади хора. И е много важна грижата в тази област. Като разполагаме в Amber Beauty Club, ще
имаме една голяма гама от продукти, не само от продукти, от процедури, апаратни, с които ще можем да влияеме в тази толкова деликатна и финна област, която е първото ни впечатление, когато видим едно лице. Първия поглед, който имаме, и е от изключително голяма важност да бъде добре поддържан и да има добро излъчване. А какво включват тези процедури и какви съвети бихте дали за поддръжка на тази зона? Това е областта в цялото ни лице, която остарява най-рано, защото има до голяма специфичност в тази област. Кожата е доста финна, доста тънка и дори в много млади пациенти има едно остаряване в тази област и това е много важно ние на време да вземем една превенция, за да не стигнем до едни тежки последици след това. Има различна гама от мезотерапии, от процедури, които да запълнат тази област с филари, апаратни процедури на много високо ниво. В центъра ще има един лазер, който на друго място го няма и е изключително много специализиран в тази област, за да можем наистина да затвориме кръга в областта на подмладяването в околоочната област. А има ли някаква възрастова граница, в която така да се започне третиране на тази зона? Зависи, при всеки един пациент е различно, но зависи от това колко често натоварваме очите си, колко бързо устаряваме. При всеки пациент е общо взето различно, но превенцията обикновено започва след 20 годишна възраст. Ако искате да изглеждате безупречно, се доверете на грижите на Amber Beauty Club. За вашата безупречна визия се грижи и доктор Весела Райкова, която е дерматолог в Amber Beauty Club. Здравейте! На какви процедури могат да се доверят вашите клиенти? Здравейте на всички! Разбира се, могат да се подложат на процедури, които изискват обгрижване на кожата, нейното качество, когато има загуба на обем или когато трябва да се промени такъв. В момента в този толкова замърсен свят, в който живеем, какво е най-важното за една кожа да бъде сияйна и чиста? Винаги трябва да има обгрижване сутрин и вечер. Задължително е хидратацията, слънцезащитата, без които не можем. Оттам нататък идват екстрите. А вие тук правите и диагностика, така че вашите клиенти могат така да разберат точно какъв тип кожа имат и какви процедури да използват, нали така? Да, разбира се, имаме апарати, които могат да диагностицират типа кожа, нейните характеристики, необходимостите, които трябва да бъдат прилагани като методики и съответно след това ние да ги извършиме. А в домашна обстановка някой съвет от кухнята да ни дадете как да се грижим за кожата си? Задължително е почистването сутрин и вечер. Преди малко го споменах, както се мият зъбите сутрин и вечер, така и кожата има нужда да диша, да бъде чиста и всеки един следващ продукт би проникнал далеч по-добре, когато кожата преди това е подготвена. А днес как се чувствате, тъй като е голямото откриване на тази, освен иновативна и толкова красива клиника? Щастлива се чувствам, защото екипът, който е подбран, е наистина невероятен, от кадри, които имат опит, кадри, които са млади и заредени с енергия, с ентусиазъм, но всъщност енергията и ентусиазма не винаги са достатъчни. Трябват и знания. А мисля, че мога да разчитам на знанията и на уменията на моите колеги, както и те на мене. Благодаря ви много. До скоро! Ивайла, здравей! Срещаме се по един много хубав повод. Откриването на тази страхотна клиника, по-скоро клуб за красотата. Ще ми кажеш ли как се срещнахте и за твоето познанство с Грета Желева? Много съм щастлива, че мога да съм тук. С Грета се запознахме преди не повече от година и половина-две, но това е едно прекрасно, младо, красиво, амбициозно момиче, което, както всички виждат, има усет за естетика, за красота и съм много щастлива, че мога да съм част от това откриване.
Ти самата си естет. Тук след като се разходихме, видяхме един клуб, който е сътворен само с красота и лукс. Какво мислиш за него? Смятам, че в София няма толкова комплексно место за това къде можеш да влезеш и да си направиш масаж, да си направиш педикюр, маникюр. Толкова е и уютно и красиво, толкова съм щастлива, че има едно место, където можеш да влезеш, не да местиш колата, да отидеш тук на маникюр, после там на педикюр, просто да направиш всичко това, което искаш, да изглеждаш добре на едно место. Много дами искат да приличат на тебе, така че би ли ми казала каква е твоята тайна за красота? Аз мисля, че тайната за красотата на една жена е в начина, по който тя се чувства. Не смятам, че красотата е нещо, което със сигурност е добре да ти направят косата, да ти направят релаксиращ масаж или да си направиш някаква процедура, но смятам, че красотата идва отвътре и от начина, по който една жена се чувства. Като че ли във времето жените ставаме все по-уверени, все по-усмихнати и това ни прави по-красиви. Какви са твоите пожелания към Грета и целият екип от специалисти тук? Много успех пожелавам на клиниката. Аз съм убедена, че ще има такъв и след 10 години да сме тук да отпразнуваме 10 годишнината на този прекрасен клуб. Благодаря ти, да се насладим на вечерта. Благодаря ви. Главният редактор на Ева, Милена Попова, тази вечер е тук. Здравейте! Първо да ви питам за впечатлението от клиниката. Вау! Впечатленията няма как да не са превъзходни. Това е една невероятна сграда в София. Направена е брилянтно, с внимание към всеки детайл, с страшно много кабинети, които са пълни с въздух, с светлина, много чисто е и най-вече има много интересни неща за всяка жена тук. Вие сте сред специалните гости. Ще ми кажете ли за вашето познанство със собственика на клиниката? Познавам се много бегло. Мисля, че сме се виждали един-два пъти, но това няма значение. Виждам, че страхотна млада жена, която се е справила невероятно с тази задача да направи един бюти център, в който има всичко от А до Я. Мисля, че София няма такъв център, не е имала и съм много щастлива, че това се случва в столицата. И за накрая, какви са вашите пожелания? Желая все повече красиви и усмихнати жени да излизат от тук и да успява да сбъдва мечтите си, така както е успяла с този център. Благодаря ви, насладете се на вечерта. Приятно.